Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще играем Clash of Clans. Както видите, си бъдем там хора за 7. Един човек ми каза, че участие 7 Town е най-добра срещност. Точно така. И просто реших аз, защото получавам хубавици, ако не получавам кинг, барберен кинг. И просто най-мизерният късмет ever. Like, subscribe. Like, subscribe. Добре, стига. Like, subscribe. Like, subscribe. Добре, престани, бе, стига ни. Like, subscribe. Бъде. О, екстра, дай направихме една звезда. О, екстра. Няма по-хубаво нещо от това. Заберена, Гализа. На какво не го цъкаме? Руменчо. Абе, самото това да не е ония румен. Да, то се ръчно. Аз се чудя толкова, аз посещам някакъв друг. И си мисля. Това да пълно човек на мен, бе. А това да кажа, че е румен. Он е от четвърти. Защо? Защото така е написано. Трябва ли? Да. Я е топ последни седми на баща Деретан Хол. Там трябваше да е втори. Никой не може да е втори танко. Само ако не играе. О, дай ми потап. По-добро ли? Не, по-добро ми е новия противник. Което означава... Да, знам, че си хора, Байк. Ти си много хабен. Що? Ти си използвал и двете атаки. Да и... Трябва да ги използваш. Използвал. Не, направим си. Използвам се ги. Алекс, 1, 2, 3. На тил. Сега ще ги използвам двете. Ама сега. Но ти използвал ли си ги, мистере? Не, защото не съм флора, мистер. Браво. Някакъв небът. Я проверим дали са на избутали. О, Пепо играе, знаеш ли? Да, знам, видя го. ти не ти Съм много вариант. по-нагоре. Ето го Марто.
Не, да, отгоре. 17 ботинг да е нагоре. Ема. Ето, трябва да гледам какво бъде. Не помниш да гледаш. Какво ли го пуска? Въртайка ли бъде? Не. Заради балоните. Ето, не така. Вал. Тъпия вал. Има вал. Нашия план, това не е тъпо. Нашия план е тъпо. Я провери балоните да къде. Някой 56 Зад се буде да се избърде един. армия. Ай, аз ще гледам. Спектействай. Ти ли го тук ще? Да. Барбата. Майко! Какво имаш в клан Кесъла? Ненормалник! Прецакам. Не съм глейсна. Джипи, ту! Дай да си ги пусна всичко. Али, гледай тия къде от... Не бе, мамо! Ало! Прекъсваме. Айде. Добре, айде. Ето, това се е някакъв. Не е позирал половината работа. Он си ги посилва. Алекс Шоп, де съм прави съдата хил, беше безмислено, защото ще да си на печалба с около... Знам! Иво, да не съм тъп. Добре, а такова чести танхо, гледай. Чести танхо, и тази гледам. Ето он същи. Имам чувство, че няма никаква разлика. Гледай са, къде ще отидат? Гледай къде ги отидат бачка. Много яко. Кой? Тия бомбарите ли? Гледай, много ме е хер да го правят. Аз ще ако позиш, ще успя върху дракон 20 хил. Да. Ама... Знаеш ко, в момента хил успява хилва килър, а килър хилва. Великаните. Много смешно. Това е кръгообратът на хиловете. А, то не си е построил и бомби, бачка. Ето слаб, то тъп. Той мисли само... То много То мисли само как да се вземе... То мисли само как да си построи. Сигурно клана, сигурно наш какъв има клана. Видите до стоп. Не бе, сега ще кажа как си се казва клан. Казва ни се Гиндрал. Не бе, Джендароно се е джаб. Я го провери. Искам да видя профилата на клан. Сигурно са. Аз ще видя профила да видя това. Майко, какъв ръчняк искам да го пътна. Това е великан трети. What? Сериозно ли? Да, има арчерки трети, има барбериани трети, има гоблини трети, има
Всичко му е трети, нали? Освен хилъра. Голям му е. Първи. Ой, не моя. Lightning спел му е трети, хил спел му е трети. Ой, на мен така. То е като мен обаче. Само по хиловете, я гледай седи там хора. Али, нас ще бутат някакви... Бе, той има първи лял стени, бе. Там първи. И на всичкото отгоре има само един кенън на 8. Да, той. И да, 6000 пара. Али, бутали си трети от клана ни. Трети от клана ни е голям сняг. А то много до липсата. What the fuck? А, това ти ръшняка. Само по стените, айде само. Космодина. Само един арчен. А, не е верно. Това не е целият клан Кесъл. Майко! Али, ти е изпел. Ти кой очакваш? То драконите е нужно. Дай ми за балон. Ало, тръгвам си, айде. Пим, пам, пом, пам, пам. Аз си плаши, ще тръгваш да. Ами, хора, мисля да... Пред тебе колоните ще умрат ли 3 валкири, баче? Ну ладно. Майко, трилокери не е никакъв бе. Бог там. Майко, той има Барбериан Кинг първи. Ако ви хареса, дайте лайк, subscribe, както видите според мен. Според мен ще... Според мен той от други клан ще бутне нашия. Не. Чао, чао.